За първата година. Повече на visabg.com/безброй. Ние от Lucy Fashion знаем. Може да не обличаме булката, но можем да облечем цялата сватба. Може да не обличаме бебето, но можем да облечем майката. Може да не обличаме кавалера, но можем да облечем дамата и нейните приятелки. В изобилие от празнични визии. Къде? Как къде? На Lucy BG. Защото ние сме Lucy Fashion и обичаме да ви обличаме. Разклади се и спечели с Climacom и Mitsubishi Electric. В периода 1 май 6 август купи климатик Mitsubishi Electric. Регистрирай се и участвай в томбола за над 130 награди. Въздушни и подводни дронове, шапки, тениски и много-много други. Научи повече на Climacom.com. На две летните горещини с свежи цени в Метро. Басейни, градински мебели, плажни дрешки, аксесуари и какво ли още не. Ела и обзаведи градината, балкона и себе си за дългите горещи дни на супер цени. Метро. Имаме го. Вау, вау. Ей, матка, искаш ли да те метна до някъде? Мяу. Само ако е до новия нечовешки магазин в Holiday Park. Пао, скачи бързо, че да хванем и намалението. 15% отстъпка в деня на откриването. 16 юни. Новият нечовешки магазин Доктор Стефанов отваря в Holiday Park, град Перник. Паркирай се при нас още на 16-ти. Улица Захари Зограф, 159. Мяу. Създайте щастливи семейства.
семейни спомени на самия морски бряг. Месецът на децата в HVD Club Hotel Miramar Обзор. Едно приказно семейно приключение. Ваканция със слънце, морски бриз и планинска свежест. Въртележка от емоции с много усмивки за децата. Безкрайно забавление и смях. В HVD Club Hotel Miramar Обзор ви очакват. Пригответе се за лудо ниски цени. Лятна разпродажба до минус 50% започна в магазините на ЦЦЦ. Открийте уникални, модерни и изгодни обувки и аксесуари. Възползвайте се в магазините на ЦЦЦ, онлайн на ccc.eu и в мобилното приложение. Пипнато до най-малкия детайл. Не просто почивка, а тържество за всички сетива. Hyatt Inclusive Collection България. Наслади се на преживяване с несравнимо качество в един от четирите хотела в Слънчев бряг или Обзор. Резервирай на hyatt.com. Дестинация България. Точно така. Празнувай всеки момент с Hyatt Inclusive Collection. Заслужаваш. Опитайте завладяващите вкусове на Азия в 888 Taste Show Asian Cuisine. Намиращ се в сърцето на София, хотел Millennium Palms Royal София комплекс. Представяме ви новото ни фюжен меню с автентични предложения от Япония, Тайланд, Китай и Малайзия. Ако празнувате рожден ден при нас и резервирате маса за 6 или повече души, ще получите комплимент от заведението, бутилка шампанско и вкусна торта. Ексклузивно за слушателите на радиото. Резервирайте днес и ще получите безплатен коктейл за добре дошли. Запазете своята маса на 02-444-0888 или на 888-restaurant.bg. Очакваме ви! Fresh. Това е Power Request. Power Request продължава. С какво продължаваме? Сигурна съм, че питате и се питате в момента. Тръпнете Пунта Кана, най-новото парче на Deep Zone Project. Яница Димитрова се включва и пише жега е. Това значи летни парчета ми. Яница, що ме жега? Аз не знам ти точно къде се намираш, но добре, приемам го за даденост тая вечер. Много хубаво е така да тръгне уикенда, казвам аз. Quiero la vida loca, quiero vivir a...
какво да хапнеш. А защо не вкусен бургер от Хесбургер? Неустоим вкус на неустоима цена. От верига ресторанти Хесбургер. Хитовете днес. Cause girls is players too. Yeah, cause girls is players too. Cause girls is players too. Ladies getting money all around the world, cause girls is players too. What you know about living on the top? Penthouse suites, looking down on the ops. Took her for a test drive, left him on the lot. Time is money, so I spend it on a watch. Hold on, lil' bitty showing through the white tee. You can see the thong busting on my tight jeans. Okay. Rocks on my fingers like he wanna wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me. Yeah, about to catch another fight. The apple bottom make him wanna bite. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, if you don't know, now you know. If you broke, then you better let him go. You could have anybody, any money, mo. Cause when you a boss, you could do what you want. Yeah, cause girls is players too. Yeah, cause girls is players too. Keep playing, baby. Cause girls is players too. Ladies getting money all around the world, cause girls is players too. I go on and on and on again. He blowing on my phone, but I'm ignoring him. He thinking he the one, I got like four of him. Yeah, I'm sitting first class like bad Victorian. Came a long way from rag to riches. Five star bitch, yeah, I taste so delicious. Let him lick the plate, yeah, I make him do the dishes. On news 12 cause a bitch we're missing. Sheesh. About to catch another fight. I'm about to make him wanna bite. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, if you don't know, now you know. If you broke, then you gotta let him go. You could have anybody, any money, mo. Cause when you a boss, you could do what you want. Yeah, cause girls is players too. Is players too. Ladies getting money all around the world, cause girls is players too. Предаването има продуктово позициониране. Това е Power Request. Power Request продължава. Цветослав Янчев пише: чудесен тайминг имаме с теб, така ли? Цветославе, не знаех, но тъй нещата трябва да се казват и ето аз вече знам. Пишеш ми, пускам, винаги си пускам желанието, като свърша работа на излизане от Варна и винаги реда му има, и му идва точно, когато преминавам през Златни пясъци. Много готино звучи. Да ти кажа, на човек, който си седи в София в студиото, само думата Златни пясъци и някак си така изгрява слънце в сърцето на студиото. Поздрав за разхождащите се там, пишеш ти. Скандал и спомен от рана. Сега, после пък Дара Екимова и Тино с Недей да ме будиш и продължаваме с още поздрави. Заповядайте и вие, ако не сте се включили, Блосъм. Помня го само защото съм бил там. Не, че душата ми много го иска. Винаги заедно, аз всъщност съм бил сам. И сега затова съм под всяка завивка. Знаеш, че искаш да кажеш, че грешен съм, защото си мислиш, че някак не зная. Искаш и всичко да мине като на сън. Но ми заспивай, ето го края. Ръцете ти парят по мен, очите са лети, топят се когато ме няма. Каза, коя съм подред, кажи да се махам ли. Зная, че готви се смяна. Но може би с друг мироглед си заспала до него, щом чух, че била си пияна. А може би аз съм наред. Не съжалявам, от страх ти създаде промяна. Искам да намеря в теб нещо, дето го няма. Всеки ден различна, но без промяна. Да оставиш белег в мен, без спомен от рана. Ти да си китара, с ръцете на Сантана. Искам да намеря в теб нещо, дето го няма. Всеки ден различна, но без промяна. Да оставиш белег в мен, без спомен от рана. Ти
свиря си китара, сръцете на Сантана. От време на време ми пишеш, обаче ся късно е ли бе за китка. А исках да бъдеме иниани над главите, да чупиме питка. И ако душата е в мир, в тая война за мене няма тръпка. Моята риза е чиста, ти за химическо имаш отстъпка. Достатъчно бил съм ти пристан, беби, аста ля виста. Ако искам да гледам фалшиви неща, ще си пусна кетчъс Батиста. Но нека виновен е алкохола, в чуждия хол, че била си гола. Други ти късаха бандерола, да го знаеш глагола. Искам да намеря в теб нещо, дето го няма. Всеки ден различна, но без промяна. Да оставиш белег в мен, без спомен от рана. Ти да си китара, с ръцете на Сантана. Искам да намеря в теб нещо, дето го няма. Всеки ден различна, но без промяна. Да оставиш белег в мен, без спомен от рана. Ти да си китара, с ръцете на Сантана. Искам да намеря в теб нещо, дето го няма. Всеки ден различна, но без промяна. Да оставиш белег в мен, без спомен от рана. Ти да си китара, с ръцете на Сантана. Радио Фреш. Power Request, приятели. Аз съм Рая, ние продължаваме с поздравите тази вечер. Why, предполагам, Койот и Prince Karma.
е желанието на Димитър Дедеянов, който ми пише, ще може да продължим точно с Лай. Този път пък се включваш по-рано, Димитър. Радвам се, че и тази вечер правиш и поздравите отиват към теб и към всички слушатели. Май-май, така като чета аз. Радостни усмивки пишеш ти и лек уикенд ми. Айде така да е на всички. Ако ти стара, това са хитовете днес.